Здравейте хора! Както съм ви казал, ще направя всички реймпейджове. Така, старт! Сега ще направя два реймпейджа, които си бия срещу Gangster Unit! Gangster Unit! Моите любими приятели! Ма френдо! Здравей! Сладоран! Я! Къде си, бе? Але! Къде се криш? Ах ти мишка! Всички сте мишки, бе! О, нема! Пускам пауъра на Тревър! Бягай! Да, вие си мислите, че се плаша от вас, така ли? Пат! Всички ще измрете! Ареде! Пускаме на забавен каданс! Да, и аз искам... Персекила! Направихме го! Три от три! С златен го направихме! Езуе! Този реймпейдж е изпълнен, брат. Вижте колко генгстъри избихме. Така, аз ще я взема, за да отидем до втория реймпейдж, който се намира точно ето тук. Не, аз не избих една сурия. On foot. А? Нещо не схванах. Защо трябва да ходя пеша? Той нали реймпейджа свърши, бе? Тъпа игра. И направих 50 кило и го взех с голд! Да, верно, това беше наистина близко. Ето старт! Сега ще ви изколя, маймуни! Това е с моето оръжие! Аре! Слизай, моме! Ало, Марейке! Ти ли, бе? Танцувай, бе! И ти танцувай, бе! Няма танцуваш за мен ли? Брат, чакай! Тук ще трябва да пускаме... Пат! О-о! На Тревър Пауъра. Сега ще ти изпукаме, нала. Изпукай му, Тревър, изпукай му, моля те, атака.
Много обичам да, да им пукам тъй мозъците направо. Пускаме пак тежко абилити! Направо като картечница съм с това оръжие. Вай, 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 вай! Пускаме пак забавен каданс! Трябва да пушвам напред. Аре, бе! Атака! Тапанари. С бронз го направих. Лай! И... Добре, бе. Той е спълник. О, имаме време за още един. Ще се върна след малко. Хора, и стигнахме до последния ремпейдж. Всички ремпейджове ги направих. В миналия епизод с Тревър направихме ето този ремпейдж. И ето този ремпейдж. А днеска направихме този. Този. И сега правим последния, ами именно ето този. Така. Старт. Бера, бера, сточе, дъра. Не дайте, бягайте, мишки. Мишки. Ей, мишчице. Мишчице. Вай, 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 много сте, много сте, много сте, а? Много ма... Ей, сега ще ви поизчукам. Вай, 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 те зад мене са хилядава. Честно така. Ама сега ще ви отрепя. Е, сега като съм на фул кръв, преди забелязахте ли, че не бях на фул кръв? Трябва по-често да пускам абилитото. Майка. Значи какво, те са обидели майка му ли? Никой не обижда майката на Тревър. Защото ако аз играя Тревър, става лошо. За вас, не за мен. За вас. То с другите ли се биеше? Ставам доста лошо за вас, само да ви кажа. Няма да ви е приятно. Никой не говори за майката на Тревър. Особено когато аз играя, пускам абилити до... Ту-ту-ту-ту-ту! Е, малко надъл, малко надъл, малко надъл! Ай-ай-ай-ай, дай-дай-дай! Рип-рип-рип! Мале-мале, те ме попукаха, бе! Вай!
je teme u Barnaka. Последен опит, хора. Последен шибан опит. Ако клипа ви хареса, може да вземете калашника и много тежко да застреляте лайк бутона. Чувате ли? Бягам. Трябва да се намери място къде да се скрия. Защото иначе той като съм навън, къде са твърде много. Вай, вай, не, тук, тук, това му е го гръмна, това е. Гледайте сега. Това сега като гръмне и ще им изчупи майката. И пак го каза, никой не говори за моята майка. Фии! Сега ме убиха. Не, честно, аз съм легнал. Не, честно. Крис. Yes, boom. Goodbye. Bah. Are? Я стой тук, бе. Сега то ще... Вах! Ай, брат, влизай! Задължително това всеки път, че го казвам. Ако клипа ви е харесал, взимате вашия калаши, помпа, не взимате картечница, миниганче и тежко бомбандирате лайк бутона. И ако искате още клипове, пишете в коментарите, абонирайте се за мене, натиснете камбанката, за да бъдете, може би, първият човек, който ще гледа новия качен клип. Аз бях днеска Тревър, споделяйте клиповете с приятели, но само моля ви се не ги споделяйте с полицията, на миг, хи-хи-хи-хи-хи, че иначе гледате и ще ме хванат и ще ми учукат децата, така че аз трябва да бягам и до скоро!